Знаете ли с кое животно се олицетворяват интровертите? През 19 век немският философ Артур Шопенхауер наблюдавал човешките отношения и чувствителността на хората към близостта и дистанцията. Той създал известна метафора, наречена дилемата на таралежа. Шопенхауер описал група таралежи, които в студен зимен ден се опитали да се сближат, за да се стоплят. Но когато се приближили прекалено, техните бодли започнали да ги нараняват. Така се отдръпнали и пак измръзнали. След време намерили идеалната дистанция, при която могат да се греят без да се нараняват. Фройд по-късно използвал тази метафора, за да опише емоционалната дистанция, която хората търсят в междуличностните отношения. Твърде много близост може да е болезнена, а твърде голяма дистанция – самотна. Това е нещо, което всеки интроверт усеща интуитивно. Интровертите са като таралежите, имат нужда от пространство, от време за себе си, но и от свързаност с другите. Те не могат да са твърде близо, защото се изтощават, нито твърде далече, защото им липсва човешката топлина. Те търсят своята точна дистанция, мястото, където могат да бъдат себе си и едновременно с това да се чувстват приети и обичани.